Да, дрон видях, да. Дронче, дали се вижда, не знам, да. Който сигнали ми? Какво? На нашия дрон? Не сме го ползвали. Туфи! Може би сватба има, виждам, че нещо украсено, не знам. Най-хубавата улица в България си го разгледам. Какво? Най-хубавата улица в България, гледай го. Да, страхотно, да. Наистина. Хотела на Дубай. Виж? Такава форма някаква, да. Крилото на Дубай. Полек. Ти добре ли си? Да, перфектно съм. Да. Чакай да снимам Маци. Пак ще дойдем. Ето, утре май ни е последна вечер. И ще... Ославен. Да. Много е хубаво. Не, със сигурност ще дойдем утре през деня да видя как изглежда. Но и така ще е красиво, да. Но и така ще е красиво също и вечерта, вечерен такъв. Това е, че качеството на камерата спада като е вечер малко, като се гледа после. Може да се види, да. Много е яко. Човек на църква е. Всеки път. Да. Чакай, да. Какво никой не говоря да прави? Не, той навънка не знае как да... Това е в туалетна. Да. Ето там няма какво е. Той няма там. Не, нищо. Спокойно. Това е 5 звезден хотел, от който едната звезда е угаснала. Останало 4 звезден. Много е хубаво, като някакви сараи са такива всичките сгради. Едни, виждам в Шотландия такива, няма такива грандиозни хотели. Ама много друг стил са. Ама сигурно струват майка си и баща си. Само си представям колко милиона или милиарда, Бог знае. Колко. Страшно много. И луната как хубаво блести. Страхотно. Те сакси са нови май. Много е яко. Да. Айде и пред... Не. Бубе, тук много хубаво. Тук мога и цяла година да се седа на тая красота. Росене, горе го. Гебе. Гебе. Ама само съм. Не, слушай, бабка. Я децата колко се гласа, виж? Тигат ми долу. Той си яде малко, то си му личи. Поред тебе имам ли шанс да го свалим по рано? Ако продължиш така да ядеш, няма да имаш. Душата е така. Примерно ти казвам, колко ти волята. Ако започна да ям повече салати... Ако имаш воля, каза ти го. Точно така. С всичките нас това е точно. И ако почнем да се хватим както ти да. Стига да искаме, да, и да имаме воля. Точно така е, ама. Да. Марлин. Марлин. Колко яко. Един пиратски кораб съм виждал се паркират. Май снимам. Насам моля ви се да не ви бутне. Тук по-светло и повече се виждат. Супер. Тя по-рано имаше на такива меки постелки да си лягаш. Хубаво. Цял ден мога да се стоя. По разговора мога да седни за един. Страхотно е това. Айде утре, хора. Да, не е сериозно. Виж каква хубава гледка. Интересно.
Колата да заведнъж идва. толкова чак. Тук е готино. Бубе! Я виж, мама, каква хубава гледка. Айде утре. Ами да, ще ходим, да. Там няма така гледка определено. Не. Пеша. Къде? Пеша. Глупостите ти. Естествено, че не. Глупости. Пеша много бързо ще си изпълня целите според. Ега ти купона бъде. Да. Да, ще ходим там, където си решил, а пък тук кога да дойдем. Цвети, не може да изгодиш само кафе. Искай нищо по-специално. Тук е море от тата. Може на такова хубаво място. Кафе. Канали. Тук среща има надписи Виневи резорт. Много интересно. Тук са снимали един български сериал под прикритие. Сигурно си го чували. Чувала съм аз. Един Той го сезон е има. гледал, ама аз не гледам. Роска под прикритие се огледа, нали? Да, той го е гледал. Така са го снимали. Един от сезоните. Последен там. Много. Те сега са в Горна, нали така? Да. Днеска го чух. И майка им, брат. Получил ли си лаптопа? Да? И флага. И Алекс там снимки. Джиджи биджи. Ачи, коте. Със сигурност не е бил роден абсурд. Къде ми там е? Те отидоха. И тук искам да си... Те. Този. Не го ли знаеш, що си? Не. Какво пише? Ей, това. Брат ми го намери, аз не го четох. Вие се намирате на плажа на Вендинг Бич. Венедикт. Оценен в топ 20 на добрите плажове за користическа почивка в света. Браво. Браво. Не, Свети Влас е страхотен, много добре си изглежда всичко. Едно коктейлче мама да пине. Много яко. Муци. Откъде съм тук, има басейнче. Този дет ми продаде студиото. Един турчин. Да. Има черпи, реално тук ма води. Един родствен. Добре, това фактически студиото сте го взели от други собственици, а не на зелено, така ли? Не, аз го купих от собственик. Български турчин. Но то така по-добре май, нали? Защото вече е било обзаведено или не е било. Беше обзаведено, да. Малко неща са наслагали. Ами супер. Телевизор, една маса. Да. И един хладилник. Ма това твоето или на майка ти това? Не, моето. Твоето. Да гледам. Парски магазин, само бутикови. Много пари струвасичко. Трябва да се завида. По гаранция, че струва много. С 5 звезден хотел. На здраве, мама. Мерси. Детето ти казва на здраве. Как се закачате с него? На такова червен килим. Това на една мелодия, пее, обърнена. О, ние днеска си намерихме един много хубав сросен с хубава гледка. Екстра беше. Добре да го. Екстра много. Ако дойде утре тук в деня, след и вечерта ще изгледи много моя там ресторант, дето ще да еда. Глупости, не. Кайца с квартална кръчма. Абе, глупости, виж, че ние, виж колко време си ходихме там, където това ядене. Хем е готвено, хем е нормално. Ма ясно, ама не е невъзможно да се седне. Стария. Новия. То е ясно, че е висока топка. Аз не казвам за всеки ден по такива. Много добър. Голия ман.
Но просто заведнъж не е невъзможно. Абсолютно. Росен като почна така ме дразни. Какво? Турски ресторант. Това сега Личи. в рамките на 5 дена, максимум седмици, всичко е... И всичко после е затворено, нали? Викам в рамките максимум до една седмица всичко затише тук. 15-0 ще падне. Даже ета седмица, сега от утре ще видиш как ще тръгне всичко. Много стремглава надолу.